Здравейте, приятели! На 27 неделя започвам да помагам на всеки, който има нужда за разваляне на негативни енергии и всичките тези неща, които могат да помогнат на хората. Искам да ви покажа мястото, на което ще правя ритуали, леене на восъки, разваляне на магии. Мястото е зона Б5 зад Мол София. Ето виждате до магазинчето, което е за цигари и алкохол. Ето това е студиото Beauty Studio GNB. Виждате блок 5, вход до вход Б, зад Мол София. Така че, който има нужда от моята помощ, от развалянето на негативни енергии и всичките тези неща, без такса, казвам, няма такса, може да заповяда на 27 в неделя. И така. Благодаря ви и бъдете благословени.